Днес в България в 60 минути очаквайте. Ученик направи супермодерни лампи, които се задвижват чрез мобилен телефон. Ден преди Йорданов ден, пряко от Калофер. Как ще проведат ритуала на самия празник в условията на пандемия? Село Бачево все още пазят и изпълняват древния обичай водици. Как се провежда този дребен ритуал за мълчана вода? Историите около нас. Всеки делничен ден в 5 следобед по БНТ 1. Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Има ли все още шанс Доналд Тръмп да спре встъпването в длъжност на избрания за президент Джо Байден? Това ще е темата ни днес през океанския ни анализатор Симеон Гаспаров. Ще разберете и защо Мексико се съгласи да даде убежище на Джулиан Асанж. Преди това вижте и другите важни събития от различни часови зони, събрани в 2 минути от Теодора Гатева. Иран подготвя мащабно учение с дронове. Стотици безпилотни машини, сред които и дронове камикадзе, бяха представени в Семнан в присъствието на висши военни. Учението ще включва въздушни и наземни битки според местни медии. То се случва на фона на ескалиращото в региона напрежение. Иран отрече информацията, че е задържал южнокорейски танкер и държи 20 членни екипаж като заложници. От своя страна Сеул обяви, че изпраща дипломати в Техеран, които ще преговарят за статута на плавателния съд. В банки в Южна Корея заради американски санкции са замразени около 7 милиарда долара ирански фондове. Саудитска Арабия отваря сухопътните, морските и въздушните си граници с Катар. Това съобщи външният министър на Кувейт. Той се позова на споразумение за решаване на политически спор, довел до бойкот на Катар от страна на Рияд и неговите съюзници. През 2017 Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, Бахрейн и Египет прекъснаха дипломатическите си търговски отношения с Катар, като го обвиниха, че подкрепя тероризма. Към Доха бяха отправени 13 условия, включително затваряне на телевизията Ал Джазира и турска военна база, прекъсване на връзките с мюсюлманско братство и отдалечаване от Иран. Кувейт и Съединените щати отдавна се опитват да решат конфликта, разклатил регионалното единство и отслабил опитите за сдържане на Иран. Пробива дойде в навечерието на годишната среща на лидерите от Персийския залив в Саудитска Арабия. Турската полиция използва сила срещу студенти и преподаватели, които протестираха срещу назначен от президента Ердоган нов ректор на престижния Босфорски университет в Истанбул. Част от демонстрантите се укрепиха в сграда на кампуса и влязоха в сблъсъци с силите за сигурност. Недоволството е мотивирано с нарушение на академичните свободи и продължаване на недемократичните практики, започнали след неуспешния опит за метеж преди 5 години. От тогава властите са арестували хиляди научни работници, интелектуалци, журналисти. Критиците виждат разправа с дисиденти, властите твърдят, че укрепват сигурността на Турция. Новоназначеният ректор е първият външен за университета от военния преврат през 1980-та. И станалата традиционна информация за вируса по света. Англия и Шотландия отново са в пълна карантина заради нарастващия брой заразени. Най-тежките седмици предстоят, предупреди британския премиер Борис Джонсън. Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрение на ваксината срещу коронавирус на компанията Модерна. Отвъд океана се появиха първи случаи в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса. Без решителни мерки здравната система ще се окаже претоварена след броени дни, посочи премиерът Борис Джонсън. Ясно е, че заедно трябва да направим повече, за да овладеем новия вариант на вируса, докато не разполагаме с ваксина за всички. Ето защо Англия влиза в карантина. Достатъчно стриктна, за да се справи с вируса. Това означава, че правителството отново иска от вас да останете по домовете си. Може да излизате само с основателни причини, посочени в закона. За пазаруване, ако не можете да работите от вкъщи, за спортни занимания, за да потърсите медицинска помощ или COVID-тест, за да избегнете домашно насилие.
Учебните заведения в Англия ще останат затворени. Шотландия по-рано нареди да се стои вкъщи. Северна Ирландия удължи периода на дистанционно обучение. Строгата карантина в Англия ще бъде поне до средата на февруари. Шотландия ще направи оценка на ситуацията в края на този месец. Междувременно Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрението на ваксината срещу коронавирус на компанията Moderna. Предварителната среща на регулатора в Амстердам завърши без резултат, като причини не се посочват. Дискусиите ще продължат в сряда, когато може да се очаква решение. Европейската агенция по лекарствата си е поставила срок 12 януари за издаване на препоръка за препарата на Moderna. Отвъд океана, първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса, открит във Великобритания. Новината съобщи губернаторът Андрю Куомо. Опасенията са, че бързото разпространение ще постави на изпитание капацитета на болниците и ще наложи затваряне на региони. А в Калифорния военни от Националната гвардия започнаха обучение, за да се включат в помощ на болниците в щата, които са претоварени заради коронакризата. И към нашата тема. Както ви показахме вчера, действащият американски президент Доналд Тръмп изиска в телефона на разговор с щатския секретар на Джорджия да му се осигурят близо 12 000 гласа, нужни за преизчисляване и промяна на изхода от изборите в щата. Бюлетините там бяха броени два пъти, но резултатът беше един и същ и потвърден в съда в полза на Байден. По тази и други теми ще говорим сега с нашия сътрудник, журналист и писател Симеон Гаспаров. Здравейте, Симеон. Нека да започнем с това. Как се коментира този запис в Съединените щати? Смята ли се, че наруши закона Доналд Тръмп според анализите там, притискайки виш щатски официоз да му намери гласове? Здравейте. Да, абсолютно. Доналд Тръмп е нарушил закона. Това го казвам не аз. Казват го видни прокурори, адвокати от Върховния съд на страната. Всичко започна в събота след телефонен разговор между Тръмп и представителите на Джорджия. В неделя вестник Washington Post излезе с информацията и от тук вече нататък с всяка измината минута този скандал се развива. Но ето къде е най-уязвим Доналд Тръмп. В телефонния разговор той поиска от представителя на Джорджия да му осигури 11 780 гласа. Искам да кажа една цифра преди това. Джо Байден победи в Джорджия с 11 779 гласа. Нарушението на Доналд Тръмп в случаят е, че той не иска преброяване. Той има право да поиска преброяване, въпреки че преброяването мина няколко пъти и не бяха открити никакви нарушения. Проблема тук е, че той говори с определени цифри, което е директен опит за намеса в изборния резултат. В щатския закон в Джорджия забранява такова нещо, и защото не е само да извършиш изборна измама, ти трябва дори да не си извършил фактическа изборна измама, ти можеш да бъдеш подведен под отговорност според закона на щата Джорджия, ако си предложил да се извърши изборна измама, която той де-факто прави в този телефонен разговор. Това е едното, за което той може да бъде подведен под отговорност. Второто, в същия телефонен разговор той казва, че той заплашва представителя на Джорджия. Заплашва го с криминално разследване. Тоест, ако ти не направиш това, което аз искам, на теб ще има проблем. Това е второто нарушение. Третото е, което също излиза сега наяве, е, че неговия секретар Майк Медълс се включва в разговора и той казва така: хайде да направим компромис и да се срещнем някъде по средата. Защо той го прави това, все още ние не можем да си дадем обяснение, но едно е истина, че ако се стигне до съд, Доналд Тръмп определено може да бъде подведен под съдебна отговорност. Защото това може да му струва до 5 години затвор. Добре, но да погледнем и другата страна. Възможно ли е наистина да има изборни измами, да има изборно престъпление, макар че щатския представител казва с голяма сигурност, с цялото ми уважение, президент Тръмп, това, което казвате, не е истината, и истината ще излезе наяве? Не може да има по няколко причини. Първо,
Ако представителя на Джорджия излъже, той, независимо дали ще е на Джорджия, дали ще е на Алабама или на който и да е щат, всеки, който подмени или даде фалшива информация, той е по-виновен от този, който е извършил фактическото изборно преправяне и нарушение. Значи, за да запази себе си, той няма да сложи себе си под влака да се хвърли, за да запази друг. Няма как да стане, защото живееме във времена на медии, на граждански журнализъм, на социални медии. Всичко се гледа под микроскоп. Дори да има някакви нарушения, те не могат да обърнат изборните резултати с такава голяма, до такава голяма степен. Ако видите бюлетината, която... Да, вие не изпратихте, която... може да я покажем. Ако може да я покажем, да видите. Най-отгоре на бюлетината пише името на Доналд Тръмп. Под него е името на Байден. Отдолу следват имената на представителите, които ще са в листата от съответния щат. Републиканците печелят. Не може една и съща бюлетина да не е валидна в горния си край, а да е валидна в долния си. Защото по този начин излиза, че и републиканците, които спечелиха изборите за Конгреса, би трябвало да са невалидни. Защото бюлетините се приемат или валидна, или невалидна. Това е единия случай. Не може един човек горе да е гласувал против Тръмп и за това да е невалидна, но долу да е гласувал за своя представител от републиканската партия, а това да се приеме за валидно. Това е против логиката. Той казва също, че са подменени части на машини. Това няма как да стане. Обясниха го хората. Добре, нека да кажем тогава, защо са всички тези действия на Доналд Тръмп? Какво цели всъщност? Какво се опитва да предизвика? Има ли ресурс да препятства встъпването в длъжност на Джо Байден все още? Той в момента е като един картоиграч, който има много слаба ръка, но той трябва да се изиграе играта, защото той смята, че в последния момент може да обърне нещата. Не може. Факт е, че Джо Байден е президент и това ще се разбере утре, на 6 януари, въпреки всичкия политически театър, който се опитва да го разиграват хора като Тед Круз. Победата на Джо Байден бе призната от Върховния съд на страната. Бе призната от електоралното тяло на страната. Бе призната от неговия министър на правосъдието, Уилям Бар, същия този министър, който когато беше излезе репорта на докладът на Мюлер срещу Тръмп, взе черния фулмастер и зачеркна нещата, които директно обвиняваха Тръмп в някакви нарушения. И той не ги показа. Той направи нещо, което никой не очакваше. Но и дори и Уилям Бар казва, че няма нарушения. Няма нарушения има някакви нарушения, да, но те не са фактор. Това, ние говорим за единични случаи. Разбирам. Нека да погледнем към още една тема. Днес има важни избори в Джорджия, балотажи за две места в Сената. Да кажем кратко, защо са ключовите? Защото от тези избори зависи бъдещето на президентството на Байден и бъдещето, което ще поемат Съединените щати в следващите няколко години. Републиканците са в по-добра позиция от демократите. Аз не виждам причина републиканците да не са доволни от тези изборни резултати. Те спечелиха в Конгреса, имат шанс да спечелят и Сената. Ако на републиканците, ето каква е математиката, на републиканците им трябва само един глас от тези два гласа и те ще имат мнозинството. Мнозинството в Сената означава пълна блокада на това, на много от нещата, които Джо Байден ще се опита да предприеме. Второ, ако демократите спечелят двете места, тогава ще им се изравнят силите. Ще бъде 50 на 50. Тогава решава ще бъде вота на Камала Харис. Какво зависи от това? От това зависи, че могат да се променят данъчната политика. Могат да вдигнат отново данъците на богатите. От това зависи също кой ще управлява комисиите в Сената. Това ще бъдат демократи, кой ще управлява финансите. Как ще се подходи към здравеопазването. Това са много важни неща и те много добре знаят и двете партии какво залагат на масата. Накрая ще ви помоля за кратък отговор. Някои анализатори смятат, че е възможно да се стигне до хаос в Съединените щати. В дните преди предаването на властта
властта. Виждате ли такива индикации? Да, виждам. Вече в 21 век и то в Съединените щати, когато има толкова силна, такава голяма прозрачност, толкова много социални медии, толкова много оръжие, всичко е възможно да се случи. Аз не искам да плаша хората, но току-що по радиото съобщиха, че Националната гвардия в Вашингтон е на крак. Има митинг на Proud Boys, групата на въоръжената групировка, която подкрепя Тръмп. Предупредиха вече гражданите да не се събират на местата, където е сложен митинга, а на всичкото отгоре лидерът им е и арестуван. Доналд Тръмп заяви, че ще присъства на митинга на Proud Boys. Очакват се сблъсъци, пожарната е на крак, линейки. Дано не се стигне, но изненади в Конгреса, в заседателната зала няма да има. Колкото и да се бунтуват републиканци, Доналд Тръмп е президент до 20 януари. След 20 януари президент на страната ще е Джо Байден. Благодаря ви. Ще следим събитията чрез вас. Мексико предлага политическо убежище на основателя на сайта WikiLeaks Джулиан Асанж. Вчера британски съд отхвърли искането на Съединените щати за екстрадиция на Асанж. Готовността на мексиканския президент да приеме журналиста е знак, че той търси независима външна политика при следващия стопанин на Белия дом, коментират наблюдателите. Още разказва Емилия Запартова. Асанж е журналист и заслужава шанс. Ще му предоставим протекция, заяви мексиканският президент, ден след като Лондон отказа да екстрадира основателя на WikiLeaks в Съединените щати. Това е триумф за правосъдието. Радвам се, че Англия постъпи по този начин, защото Асанж е журналист. Ще поискам от външния министър да подготви необходимите документи, да попита британското правителство за възможността да освободи господин Асанж и Мексико да предложи политическо убежище. Ние сме в състояние да предложим убежище и поздравяваме правосъдната система в Обединеното кралство. Това не е първата реакция на Обрадор спрямо случая Асанж. Още преди една година мексиканският президент призова Великобритания да освободи австралиеца, като нарече задържането му мъчение. Съединените щати продължават да искат екстрадицията на основателя на WikiLeaks и имат две седмици да обжалват вчерашния отказ на лондонския съд. Асанж рискува 175 години затвор в щатите. Причината е, че през 2010 и 2011 той разпространи класифицирана информация за американски военни дипломатически действия, най-вече в Ирак и Афганистан. Вашингтон смята, че той е изложил на опасност източници на американските служби, обвинение, което Асанж отрича. Той беше задържан от британското правосъдие през април 2019 след 7 години зад стените на еквадорското посолство в Лондон. Впоследствие Еквадор му отказа убежище, а Асанж отиде в затвора за нарушаване на условията за пускане под гаранция. Междувременно обвиненията срещу него за изнасилване, повдигнати от Швеция, отпаднаха. Мексико има традиция в даването на политическо убежище. Бившият президент на Боливия, Ево Моралес, се възползва от него временно през ноември 2019, след като подаде оставка. Администрацията на Барак Обама не преследва Асанж и Лопес Обрадор се надява на добри отношения с новоизбрания американски президент Джо Байден. Американското министерство на правосъдието не коментира предложението на мексиканския президент да даде убежище на човека, свързан с най-големия случай в Съединените щати на разкриване на секретна информация. В Африка заваля сняг. Бяла покривка се появи в някои части на Марокко. Снегът падна в планински район на африканската страна. Месец януари там стартира с студ. Националната метеорологична дирекция прогнозира падане на температурите. Според нея живака в термометъра ще показва между минус 3 и минус 8 градуса в различни провинции, като Бени Мелал, Меделил и Тангир. Средните месечни температури в страната от години насам са винаги с положителни стойности. Снегът обаче се очаква да запълни водните резервоари в топлата държава. Надявам се, че скоро ще видим сняг и у нас. Желая ви приятна вечер. Останете с България в 60 минути. Довиждане!